И здравейте хора, аз съм Георги Атанасов и съжалявам, че отново време не съм качвал клипове, но така ми идваше и днес ще ви покажа как можете най-добре да си подредите на плащата. Няма много интернет и пробваме. И да започваме. И така. Еде. Така. Сега ще взема това. Тези. И тези. И сега ще оградим много важно за мен нещо. Не това. Ето тези. Тези са ми доста важни. Защото сега събирам да направя тон хаун ласи на коля ми, на това на 7 левел, на 6 левел. Така. И дали ще имам да се ограда и еликсирите също да. Така. С графите и аз с дървените, обаче с камените. Така. Само че това да пукат. Няма да стигна тук и тук. И ми тук ще на две бомбички. Така. И тук ще сложа и това. Така. Не, това няма да е тук. Това няма да е тук. И това ще го сложа, това е по-важно отколкото това. И ще започна да слагам другите неща отвън. Там.
Тук има някакъв много странен бък. Скоро ще започнем да снимаме влогове. До сега колко влога съм снимала, аз вече не знам. Не съм след това последното и ще го запазя за тук. Така ще ги подредя. Всъщност не е така. Да. Така. И къщичките са припазени. И готови сме. И това мислите всичко от мен за този клип. Аз бях Георги Атанасов. Абонирайте се за мен. Лайквайте клиповете. Пишете в коментарите каква игра да игра. Или някакъв влог да снимам. И да, пишете. Лайквайте, пак ще повторя. И моля ви се, ако гледате този клип, напишете някакъв влог да снимам. Или нещо като игра или нещо като на влога да прави, какво да прави във влога. И да, това беше за мен от всичко от мен за този клип. И чао!